Над 50 партии и коалиции са регистрирани за участие в местния вот. Вече тече регистрацията на кандидатите. До 26 септември трябва да бъдат регистрирани всички кандидати за кметове на кметства, кметове на общини, на райони и за общински съветници. На сайта на Централната избирателна комисия вече е достъпна функцията за проверка на физическите лица, подкрепящи партии и инициативни комитети. Има възможност избирателите, които желаят да направят проверка, дали имената им фигурират в списъците за подкрепа на партии и коалиции, регистрирани в Централната избирателна комисия за участие в тези избори. И обръщаме внимание и молим, ако такива избиратели, които не са се подписали в тези списъци за подкрепа, открият имената си там, сигналите и жалбите да бъдат подавани директно към Комисия за защита на личните данни. 27 септември пък е датата, на която ще бъдат изтеглени номерата на партиите и коалициите, които ще участват в местния вот. След последния номер, всяка общинска избирателна комисия ще определи номерата на местните коалиции и на инициативните комитети, издигнали независими кандидати, съобразно реда на постъпване и завеждане на листата на заявлението на партията или коалицията в входящия регистър на съответната общинска избирателна комисия. Вече е започнал и приема на документи в общинските избирателни администрации за назначаване на секционните комисии.